Киселинността е болест, а алкалността е здраве. Не може да не сте го чували. И раковите клетки обичат безкислородна и киселинна среда в нашия организъм. Да, изключително много са храните, които са алкалообразуващи или алкални. Но това, което искам да ти напомня, е, че съществува една единствена на нашата планета Земя, която е с индекс 11,5. Най-алкалната храна на нашата планета. И това са органични водорасли АФА. Така че грижи се за своята алкалност. Долу в коментар ще дам линк, в който можеш да разгледаш абсолютно всички продукти, да инвестираш в своето здраве. Избор остава в твоите ръце. Значи, този линк ти дава възможност можеш да си ги закупиш на клиентска цена, а можеш и да си направиш регистрация в моя екип, който не те обвързва с дистрибуция, независимо кой вариант ще избереш. И в двата варианта ще бъдат от теб за консултация и всякакви въпроси, що касае продуктите на Аквасорс комбинации и всичко останало.